Някой иска ли дроп? Айде. Какво ти взел? Много ще това да играем. It's not for you, bitch. It's not for you. It's not for you. Аз се пак борач го имаш, а? М? Който? Това не шока. 600 килс имаш точно. Ура. Два би. Дай на бида кой ми. Двама бичи. Трябваше да ми помогнете. Айде да поемем това да его. Добре. Тази ми. Дайте. Ще дойде. Дай, 3 минута. Добре, шорт. Давам за ломо. О, шорт. What the fuck are you doing? Още не има това. Так сме. Long? Oh no. Онки, те го би това добре, на шорт е на лонго. Ама, бе! Няма излизане. А то било ми такът. Oh То no. ми такът е ста. Три кила това игра. Кой иска да калашни? Кой иска калашни? Нас един това. Не, аз си купих. За какво? Ah, Zero communication. това да сме добри. Трябва да има аутоснайпер всяка игра, бе. Много е яко. Кой това да ги забличеше и... Да. Коби. Те ще ръшат някъде бързо. Да зачешеш в глава. Някой взе бомбата, отивам аз през мида. Късно е. Това ръж като него. Двама мид. Браво. Само се насочва. Ало! Еднорък. Ано! Вика един на мид. А един на би. Добре, по-добре си сейф. Няма да дойдат. Това един видя само. Седи тук, седи. Защото ти ми той ти прави димка. Отляво може да дойде топ. Там от него. Тоест как иначе ми се... Тоест Фокстрон. Добре, плотна. Аз се не трябваше ти да вземеш алпа, ще го пикна ония на алпа видео, кой калашника. Направо го направи на пастарма. Оно! Сега ще го вземе. Ясно, го взеха. Няма пари вече за хляб. Аз си имам, ама... Алп да взема, иди. Аз взема алп. Бич. Е, той да... Нашето... Can you drop me beach? Can you drop me Дроп please? хим, man, дроп хим. Drop me, do you take A? Ви колко е прост, бе. Ехам. Му се дропва сега. Пести пари. Аре, идвайте на лом, идвайте, няма никой. Дайте да. Знаеш, тук има оръжие. Идвам. Гледай как съм... Оно! Майте оцелих. О, но беги! Прикри му от шорта. Един на! Да, бе, бяга от тука, бе. Бе, да еба, какво правите, бе, да еба? Ватко, какво прави, бе? Бе, стигате, бе, човек. Какво да Едното играем? отива на би, другото на мид. И нашия само с дига играе. Иначе убихме един с шока и другия ни пръсна. Аз убих двама. И едно го му нацепи 67 в таковото, в главата. Що? Оно! Той тренира, явно. Аре го кикнем. Как тренира, той я го свали на 20. И той го пръсна в главата, бе. Шорта, бе. Шорта. Оно! Панцай. Дайте, стресните го малко. Но, това какъв път играе.
Аутоаген. Дай, продължава да ги бъгваш. Копелен. Няма значение. Копеле, така не бяхте вие. Един мит, идва към нас, от мида. Помощ. Кой те е? Има един финил има. Чакай, Дай бомба, топен да. има един в ловър, Митко. Идвам. Дай, Вдясно, лава, аз съм вдясно. ясно. 1, 2, 3. Кой ти гледа лава, брат? Тук долу има един. Един шорт. А, това е наш. Давай, don't stop, давай. Арба, дайте на би. Дай, ми to be минаваме ние. Айде, давай. 1, 2, 3, айде. Заварам на би. Къде го? Ще ти еба майката вече. Къде е плъткия? Мите, на хубаво място си плантна. А? На хубаво място ли си плантна? Абе там на... Добре, тихо. Отида. Опа. О, но. Кой пиква? Горе. Да и пиква. Не пиквам бе? Влезни в тунела, бати. Бе, Мита. Ау, бе, Митко. На вратата е. Какво на вратата е? Сега ще ме пръсне. Не пиквам бе, тук Ти можеш да стоиш там и аз ще ти кажа, ако безврежда някой. Ама зад мене? Бе, той и двамата бяха на мира, то знаехме. Не, аз Ето не го ти... знам. Един не го знае къде е. После да го Не. Ще ми дропнеш, какво? шамариш. Виж го финанди, де го вара. Това не знае Мой как... пъта пак. Е, Я да няма играм аз Вашки. Тия като чуят аутото и... дай се опи. Сунел ли влезна?